Ako ne zdravije. Това или хибиди или няма. Или хибиди или няма да бе. Ако имаш среги хибиди. Нек на проšao месец за една utakmica изчуре. 100 евро пари изчуре. Сите ги полови, само едната греши. Вика на те лутката на вашенска пола. Шане. Ей, гледай го. На те утре го. Шанс ли си аз брат? Па да знаеш, че нямаше да отплакам тази utakmica, ама натърява ме уплати. Да си го напълни човек в телефона. Ане, що псуваш? Ти шо, Има тръскане. да не падне дени там. Това ти знаеш, капки ми пусна. Ще така ли, защото не се сълни тогава. Ще я тази слика тайна на тавана ще направи щекс. Синок гледа на YouTube едни каскадери, бате. Коли правят, каци ги, ножеви на то колите, абе. Бартале, бе, то пичко лайджа на YouTube, уши шо не възставя, бе. Едни бърливи, голи са съвлечени, шетат по града, тръчат по града, полиция ги гоне. Но да видиш шо е, умирачка. Вима, майка, вима. Живите да ви гевам, мъртвите. Имаше едни после лесбеки, голи са, облечени са сред града, бе, лапат се, бацуват се, да има мама да има. Абе, това е опичко, лайчено. Лудница. Не, бе, много лесбейки се направи, бе, много педери лесбейки. Не гаш по банята, шо е? Ущипската баня, педери, ебат се, вика. Къцат се, вика, къцат се. Бре, педерички. Не бе, банята бе някаква кажа на вестите. Поради коя работа има? На това став кажа, вика, банята вика, педери, ебат се, вика, махат се, вика. Опичко, разторайде. Нека на вестите кажа. На това старт нека кажа. И аз се почудих. Всеков народ има. Абе, има, бе, та. Друго ще имаш глава. Все. Все, що знаеш на интернет се има, може да знаеш. Само пишеш. Пишеш и ки ти излезе. Я ти отдавна не го включва интернета. Да сега го включивай месец, ке платам пари. Да симна некој филм и там, што ми треба. А не, зебаваш работата, бате. Сега ја зебавам работата. Що филм играш? Касове са му там. Акција, фантастика. Готова ли си? Некој родски си има, така. Добро. Big Tits, какво беше? Да, Big Tits. Има на страница, български сайте, има от акција, фантастика, драма, трилер, карате, еротика, също можеш да симнеш. Не се плаки нищо, само се регистрираш. Имаш паспорт. Имал адрес си направиш. Рок си е каса, ще играш. И кой сакаш, шо си го симнеш. Пиш, порнич, акција, трилер, драма, фантастика, авантура, карате. Кой сакаш, пиш, шо ти излезе и ти си го симнеш. Оригинал филм. Това е тази страна. Българска е. Брат ми я знае, ја не я знам.
Слънце. Това е нещо бързано, другия месец не. Аз стvarno je ono uzade тук малко. Колко степена кажи? 23. 25. Ама на 2 ще падне утре, Анче, гледаш ли кажу интернет? А, кажа за утре дощ има. Дощ че. Град ке паѓа. Не време. Голи жени нека паѓа. Пари да паѓат бе дени, пари, а не голи жени. Пари да паѓат, така пари од небото да собира мат. Пари да паѓат, а не жени. Жени има на секој чекорки, не жени. Пари да паѓат, да сгорете до Господа пуште некоја пара. Да го правим народ малко. Ако не пукнеш на раците, Он плука се го събаля, ма не го файде. ние му викаме да му наместваме пичка, он не иска пички. Не бе, тебе си Се прав. доставя американката по-шоки пранса. Вече Тебе си прав. Анче, дека иде ли вече? Јола брат. Јам да поспијам малко. Айде, после.